Евродепутатът Андрей Ковачев и Петър Колев, който е лидерът на Граждански демократичен съюз, са тук при мен. Господа, здравейте и добре дошли. Здравейте. Добър ден. Оптимисти ли сте за днешното заседание на парламента в Северна Македония? Може ли този процес по поправки в Конституцията за вписването на българите като малцинство в Конституцията на Северна Македония на практика да продължи повече от едно поколение? Това е един от въпросите, който се поставя на дневен ред. Мисля, че ние наблюдаваме невероятна мобилизация в Европейския съюз и Съединените щати да помогнат и на управляващите, и на опозицията това да се случи, да започнат преговорите. Аз не съм виждал такъв друг прецедент. Бундестага приема резолюции. САЩ излязоха с още една резолюция. Брюксел, Париж, всички са идентифицирали това като важен проблем за Западните Балкани и ние също искаме, знаете, на българското председателство 2018 година, това беше основната ни тема. Бързата интеграция на всички страни от Западните Балкани към Европейския съюз. Сега допълнително идва и войната на Русия срещу Украина. Много сериозен дестабилизиращ фактор. И разбира се, че всички ние искаме тази интеграция и преодоляване на проблемите. Но проблемите са си там, в сегашната република Северна Македония. Те трябва просто да преодолеят тази югоносталгията, това ирационална инерция от Титова Югославия, която е изключително антибългарска. Господин Ковачев така представи, обрисува картината. Имайки предвид нея, оптимист ли сте вие, че днес ще се случи нещо наистина ключово или по-скоро това ще е един отново тепърва стартиращ процес? Прочетах едно заглавие днес в информационна агенция БГНС, че Македония няма път назад. И да, наистина Македония няма път назад. Тя има един простичък избор, който трябва да го направи следващите 10 дена. Дали ще стане наистина независима държава, която сама ще кове бъдещето си в европейското семейство и в Атлантическия пакт, където е вече част, или ще остане оръдие на чужди геополитически проекти, които в момента са изключително агресивни на Балканите. Отварям само една скоба. Прощавайте, че ви прекъсвам, понеже споменахте колегите от БГНС. Именно в тяхната разработка се поставя и въпроса, който зададох на господин Ковачев. За това възможно ли е, цитирам абсолютно, приемането на промените в една конституция да се превърне в процес, който да продължи повече от едно поколение? Този въпрос на мен лично като журналист ми се струва доста резонен. Отговора се намира само и единствено в Скопие. И само политическият елит на Македония може да отговори на този въпрос, дали те ще продължават да изпълняват чуждите геополитически интереси на Балканите, застрашавайки интересите на Македония. Защото този антибългаризъм всъщност е антиевропеизъм. И този антиевропеизъм надува фактурата, която македонското общество я плаща последните 30 години. Това решение и отговор на този въпрос трябва да даде политическият елит в Скопие. И аз дълбоко се надявам, че здравите сили в това общество са подготвени да извървят тежкия път на европейската интеграция на Македония. Защото иначе какво ще се случи? Македония ще остане част от геополитическия инструмент, наречен сръбски свят, който е инструмент за дестабилизация на Балканския полуостров, слагайки тази държава в компанията на Босна и Херцеговина, на Косово, на Сърбия, държави, които всеки един от нас разбира, че не само, че имат деликатно минало, което мина през военни конфликти, ами имат изключително нестабилно бъдеще. И всъщност, ако погледнем през тази призма, ние трябва ясно на нашите европейски партньори да посочим къде е проблема на Балканите. Тази политика на конфронтация си има автор и той се намира в Белград. Това са старите югославски практики, които минаха през политиците на днешна Сърбия, говорителя, бившия говорител на Вучич, и днешния е един от най-близките му сътрудници Вучич, който е който е президент на Сърбия, прощавайте, който продължава да стимулира агресивни политики на Балканите и политики на конфронтации. Само ще ви припомня, че преди десетина дена външният министър на Сърбия потърси сръбско малцинство в България. На контекста на промените, факт, които да трябва да се случат в Македония. Така че аз се надявам, че в Скопие политиците ще вземат ясно и категорично решение, понеже, че бъдещето на Македония е в Европейския съюз. Говорим съюз. Активно за политически решения. С доцент Спас Ташев имахме един разговор тук.
свързан с хората в Македония. Те дават ли си сметка за всичко това, което представи господин Колев? Къде ще попадне Северна Македония, ако приемем, че има път назад? Иска ли всъщност македонското общество да влезе в Европейския съюз, ако сложим и историята, която ние като медии изключително много следим, с посегателството срещу български клубове в Македония, срещу насилието над хора с самоопределящи се като българи? Има една много сериозна примка над на врата на обществото на Република Северна Македония. Говорене, медии, политици, академици, хора от научния свят и, разбира се, старите връзки от УДБКОС, това, което каза господин Колев, изключително силните влияния на югосръбските инструменти, да ги наречем, или дълбока държава, както и да е, което не позволяват и правят невъзможно или много трудно на много хора да кажат това, което те мислят, защото могат да бъдат подложени на гонения, дискриминация, побоища. Искам да кажа, че има натиск над хората да не заявяват тази позиция, която има, се има, заявява тук. Един консенсус на елита, политически, академичен, медиен елит, че не трябва да се говори, или ако се говори нещо, което е да кажем пробългарско, ти биваш дискриминиран като предател, като колаборатор с окупатори и всичките тези, да не ги повтарям, изключително неприятни епитети, говор на омраза срещу България. А обяснява ли някой от миналото? Господин Ковачев, вие може да обясните най-добре, извинявайте, че ви прекъсвам. Вие сте евродепутат. Обяснява ли някой на хората в Северна Македония какви са предимствата тяхната държава да бъде член на Европейския съюз, да бъде част от това европейско семейство с всичките си и негативи, всяка една държава може да намери такива, но и предимства в крайна сметка? Категорично, това е нашата комуникационна стратегия на Европейския съюз, на комисията, на парламента, да представиме европейските политики, които са в голяма полза на гражданите. Инфраструктура, ако щете, роуминг, възможности за образование, откриване на европейските фондове, даже преди присъединяването на страните, за да могат гражданите да почувстват ползите още сега. В икономическо отношение, инвестиции. Икономическо, в енергетично, в всякакво отношение, геополитическо, разбира се, за нас е много важно, че тези държави, за съжаление, Сърбия не е сред тях, спазват и всички външно-политически решения на Европейския съюз. Но тук да се върнем на най-основното. Сега управляващите, аз им вярвам, че имат дълбоко желание да започнат преговори, българите да бъдат включени в Конституцията. Управляващите в лицето на господин Мицкоски са решили, че с тази тема ще спечелят изборите. Той иска да стане министър-председател и смята, че това не трябва да се допуска в включването на българите, защото било под български диктат. Те не могат да разберат, че това е европейската рамка за преговори. Няма друга рамка за преговори. Това е европейската рамка за преговори. Това не е български диктат. Те трябва да изпълнят това, което са поели като ангажимент с одобряването на преговорната рамка, както и българския парламент одобри преговорната рамка, така и техният парламент одобри преговорната рамка. Тя трябва да бъде изпълнявана в своята цялост, включително изпълнението на договора, което е част от рамката. Много важен елемент, който е част от рамката. Аз знам, че те бягат от тази тема като дявол от тъмян в момента, но изпълнението на договора и двата протокола към договора. Един е подписан от Никола Димитров и Екатерина Захариева, другият е подписан от Бояр Османи, където са всички теми, свързани с историята, с говора на омразата, с така наречените антибългарски паметници, споменици. Добре. И дискриминацията. Прогнозата ви, господин Колев, каква е по-скоро? Вие попитахте дали македонското общество осъзнава и може би оттам може и да направим прогнозата. Самия факт, че вчера македонският министър-председател Ковачевски публично заяви, че в Македонското народно събрание има депутати, които са част от УДБА, това е старата югославска служба, която е работила години наред, казва той, и тези хора са изградили политическа кариера да конфронтират Македония с България, с Албания и с европейските страни като цяло.
Съвсем нормално е, вика, да очакваме саботажи в този процес. Така че разбира се, че има политици и общественици в Македония, които много добре осъзнават, че Македония има вътрешен проблем. Македония става заложник на собствената си дълбока държава, която командният център и се намира в Белград и в момента е впрегната да изпълнява конфронтационни роли на Балканите. И точно за това моето очакване е, че всички онези, които вярват в това, че Македония може да бъде независима, стабилна европейска държава, ще обединят усилията си, за да могат да реализират тази мечта. Защото още когато Македония стана независима държава, опит за да стане независима държава 91-а година, геополитическите и стратегическите насоки, които и този парламентарен състав на Македония прие, е, че Македония трябва да стане пълноправна членка на НАТО и на Европейския съюз. Дали македонските граждани осъзнават какво е Европейския съюз? Ми повече от 120-130 хиляди са европейски граждани, защото са и български граждани. Друга част от тях са европейски граждани, защото са граждани на някоя друга европейска страна. Македония е една от страните на Балканите, която има най-голяма емиграция в последния период от време и тази емиграция е насочена към Европейския съюз. Тя не е насочена на друго място. Така че гражданите на Македония съм убеден, че осъзнават много ясно какво е Европейския съюз и искат да бъдат част от Европейския съюз. Но когато тези механизми, останали от югославско време, са се впрегнали в момента, защото аз съм убеден, че това, което се случва помежду Македония и България, не е желанието на македонските и на българските граждани. Това е желанието и активностите, активните мероприятия, които от двете страни на границата недоброжелатели ги спровеждат с цел да се постига 30 годишна конфронтация. Знаете ли, може би е време ние да призовем и да се опитаме да заложим един друг подход. Ние като българи имаме най-голям интерес от сближаването си с Македония. И ние като българи имаме най-голям... Какъв е подходът? Много накратко, за да върна разговора. Подходът според мен е това, което се случва последните месец-два. България не трябва да влиза в тази риторика на конфронтация. България трябва чрез своите европредставители в Европейския парламент и своите в европейските институции, тя е длъжна да запознае каква е реалната ситуация с Македония, за да обясниме на света, че не България е проблема. Проблемът е само и единствено в Скопие. Добре, господин Ковачев, на финал сме на нашия разговор. Дайте да влезем обаче в хипотезата, че нещо не се получи. Виждаме, че няма да е толкова лесен този път от гледна точка на гласовете. Чистата сметка математическа го показва. Какво следва оттам нататък? Ако българите не бъдат вписани в Конституцията на Северна Македония. След завършването на скрининга на комисията по отношение на Албания и на Северна Македония, съответно Албания ще продължи напред и ще започне фактическите преговори. Ако не бъдат приети промените в Конституцията, ще трябва да се чака това, което казва бъдещия, който се вижда в бъдещ министър-председател на Република Северна Македония Християн Мицкоски, който казва, че това ще го направи след като той стане министър-председател и той знае какво да направи. Всичко, де-факто цялата отговорност попада върху неговите плещи и той носи отговорност и за съдбата на техните граждани. Тук искам да допълна това, което господин Колев каза. Ние също трябва да свършим някои неща с поправките в закона за българското гражданство, които най-накрая трябва да бъдат приети и да има церемония, да има институционална памет, снимка пред знамето и пред герба и публичност на поискалите да получат българско гражданство по произход. Те са около 120-130 хиляди от република, сегашната република Северна Македония, разбира се и от Албания, от Косово, от Молдова, от Украина. Това не е срамно. Българското гражданство не е нещо срамно, което трябва да бъде открито. Българското гражданство не трябва да бъде и обект на дискриминация по отношение на хората, които са го получили и те да се страхуват от това. Затова веднъж завинаги с тази тема трябва да бъде приключено. Трябва да има публичен регистър с всички получили българско гражданство по произход от 2001 година насам. От 2001 година насам обръщам се към Република Северна Македония да знаят, че това трябва да бъде да се случи. Добре, финално изречение от вас, господин Колев, по темата. Аз съм убеден, защото Македония е показала, че намира различни мнозинства. Знаете, управлението нямаше мнозинство, за да промени името.
но се намериха 8 депутата. Аз се надявам, че сега ще бъдат намерени 6. Но в крайна сметка не може някой друг да направи това нещо. Това е цивилизационният избор, който трябва да направи Скопие. Ние, защото сме заинтересовани, искаме да видим Македония част от Европейския съюз и желаеме това нещо да се случи. Но не можем вместо тях да вземем решение. Добре. Господин Ковачев, на финала на нашия разговор се възползвам от това, че сте тук, защото се правят много любопитни връзки по отношение на шпионския скандал в Великобритания с тримата наши сънародници, които са черпели информация в полза на Русия, разстреляния Алексей Петров за това убийство, че ще се отрази на приемането ни в Шенген. Чисто имиджово, с всичко това, което се случва. Тези два случая на практика излязоха изключително като водещи теми в международните медии. Има ли резон да се прави такава връзка? Отдалечават ли ни такива случаи от наистина влизането ни в Шенген? Което като прогноза беше много скоро, много близо. Тук есента. Категорично не е позитивно и началото на септември Нидерландия ще вземе решение дали ще даде зелена светлина на България или не, но тези случаи не допринасят за положителният имидж на България. Тук го свързвам с цялата шпионска мрежа и влияние както в Сърбия, което е изключително високо, нали, на Русия, така и това, което ние трябва да си свършим в България с намаляването на възможностите на руските шпионски служби за работа на територията на НАТО. Тоест, смятате, че тези два случая, разстрела на Алексей Петров и шпионския скандал, са абсолютно резонни като мотив, аргумент да се явят като пречка и аргумент от страна на Нидерландия, Австрия, затова Нидерландия, може би по-скоро, да ни стопират за пореден път за влизане в Шенген. Парламента в Нидерландия трябва да вземе, мисля, че на 8 или 10 септември решението дали ще даде зелена светлина или на не, да, служебното правителство за България. Дали депутатите, колегите в Нидерландския парламент следят и ще вземат това като аргумент, ще видим съвсем скоро. Добре, благодаря ви, господа. Благодаря ви, че бяхте тук. Реклама, уважаеми зрители, поглеждаме именно към темата, свързана с шпионския скандал. Нашия специален пратеник там, международният ни редактор Яна Николова, ще включим наживо с още детайли за отзвукът след ареста на тримата българи, арестувани за шпионаж в полза на Русия.